3, 2, 1. Здравейте! Здравейте хора! Ние сме от 11-я клас и ние сме решили да направим нашия проект по гражданско образование заедно с Майя, Дария, Страшимир и Марто и се казва Дом за криле. Ще помогна да запомниш. И идеята ни е да помогнем на птиците и да покажем, че дори малките действия могат да помогнат за развитието и подобрението на средата им в природата. В рамките на проекта изработихме къщичка за птици от дървени материали. След това избрахме подходящо място, където да я поставим, така че птиците да могат да я използват спокойно за подслон и за хранене. А сега ви пращаме при момчетата, които се опитват да построят къщичката. Идеята за този проект дойде от безпомощните жертви на трафика в София, тъй като всеки ден ние сме свидетели на прегазени или блъснати птици, както по един от най-известните улици, именно Графа, така и по различни други булеварди, пък дори и по магистралите. И поради тази причина решихме, че можем да направим нещо, с което да подпомогнем безпомощните животни. Къщичките за птици са полезни, защото осигуряват безопасно място за гнездане. Градовете и населените места често липсват достатъчно естествени места, където птиците могат да живеят. Освен това, птиците играят важна роля в природата. Те помагат за контролирането на насекомите и допринасят за екологичното равновесие. Този проект засяга както птиците, така и хората. Птиците получават по-добри условия за живот, а хората живеят в по-здрава и по-красива околна среда. Когато се грижим за природата, ние всъщност се грижим и за собственото си бъдеще. От този проект научихме много нови неща. Разбрахме повече за птиците и техните нужди, научихме се как да планираме работа по проекти, как да си сътрудничим и как да поемаме отговорност за поставените задачи. Осъзнахме също, че опазването на природата зависи от всички нас. Нашето послание е, че всеки може да помогне на природата. Не са нужни големи средства или сложни проекти. Понякога една малка къщичка за птици и много старание за седено дърво или почистване на замърсено място могат да направят голяма разлика. 1, 2, 3. Нека бъдем по-отговорни към околната среда и да пазим природата около нас, защото малките действия днес създават по-добро бъдеще утре. Благодарим ви за вниманието!